Весело, баба, моне. Я дай это красненько. Я заменила эту кредитку зиму. Эту кредитку. Сейчас, когда выдаст. Я бабу стрела. Здесь, когда-то поздно, Симона Краштава. Чакай, не губи петли. Дай снимки тебе приберем, а пока догледаме твой. Е, виж, на такива дискове. Ама то това с повече информация. Да. Значи един диск за уредбата музикален, то един диск се събират 7 такива диска на него. Да. Се записват. Той записва 2 часа. Е, шеш по статско тези. Ай, бокс! Е. Може да запишем. Като ти де в залата и гледа, те с, с една кукла и те гледа. И те има едни чували, ма тя не мога ги стигне. Има един до земята, така, дето се правят подсечки на нея. И тя като гледа, гледа 10 минути, като ти де... Тати, те, нали, удрят, кашиш. И трилиона голям смяса е смял. Ма тя с едни гащи, къде е тай бокс, дед на Троян. И два сме. И като скача нашата да са би изчувала, и тя би децата в детската градина. Верно. Не всичките ги би. Не си ли малка да ги биеш? Ами тя би и големите. Оле, мамо, верно ли са биеш? Страшна работа. Ела от Тавида, ела. Ела. Нещо ти са друса до пито, а пък са биеш. Елото шабутно. Кое ще... Знаеш как пада колелото? Не, виж как играе. Я ела тук не дей пипа, че ще те удари пак. Не пипай! Не пипай, иди ти колелото, я дай да видим твоето колело. Той можеш ли да го кажеш ти? Ей го виж! Гледай, ей го бушкан стука. И сега си гледа. И колко струва той нещо? Абе, те има по 100 лева. DVD. Е, излиза на телевизора, иначе не може да свири. Свири? То това си пуска и обикновенни дискови си слушаш. Я сега извадих един музикален. Оле, ти пиеш кола. Е, ще тук отиваме към манастир. По пътя за манастира, дето казаха журналистите там, дето синовете и дъщерите ги заклали и ги фърлили тук. Нали имаш един случай лятото там? Да, нещо. Защото и от Ябланица заминаваш нагоре към Тетевен. А, да, за ония манастир. Ложенския манастир. Да, то с кой дед ви воз? И бащата на момчето на цура на сестра и зетя. Той нали то от Ябланица? Баща му, той... Те, не знаеш, на Ябланица има там продават такива. Къде, на колко човека сте? Много. Сега ще видиш. Ами. И ти не сте канили никога? Не сме канили никога. Това е Гложинския манастир. Да. Всеки си има работа. Мето. Бобите. Нещо казва за някой. Е, това е тахавлика. Пътяпу. Пътяпу. Ти верно ли си била разбойна? Дидо. Кой? Дидо. Дидо. Знай го, Дидо. Е, има ли такъв? Да, той е сбор. Дидо. Дидо. Е, отзад го познава, значи. Дидо. Сега ще видиш Дидо. Кои са тия? Сега ще ги видя. Голям снимам. С тая кола, после одем па на манастира, те ми я дадоха гъка. На нашия? Тук на това. Аз не щях от Троянски. Нали ми обра багажа там. А, да. Къде отиде ти? Ти на магазин не отиде?